Ало. Мамо, да. Ще избираме цветове с Пухчо. Да, за стаята. Ето като лози. Пухчо, я. Чакай. Добре. Виж, това. Това ми харесва. Милано. Да. Милаво. Харесва ти Милано? Да. Този да вземем лилав цвят. Не. Синьото ми се иска вълни да има. Просто като се събудиш и сутрин и да дахнеш. Се носи на Карибите. Нещо Ти си искаш такива. синьо, така ли? Не. Жълто? Да. Жълто не е лошо. Аз мисля да се боядисвам руса. То ще се сливаме. Ако спалната розова, ще направим хола зелен. Не. Нещо даже по-Лейди Гага. Искам да има нещо, като се събудиш и просто да ти е страстно, Пухчо. Ако искаш розово, хубаво. Не. Аз ти предавам синьо. Не, даже синьото е малко... Синьо е хубаво, ако е по-тъмно. Искаш ли синьо? Не. Защо, Пухчо, пак правиш на пук? Ма не правя на пук. Лилаво Пухче такова. Пухчо лилав. Точно така, не че лилаво. Искаш ли лилаво? Не. Какво Пухчо са, не ти ли Не харесва? ми харесва сило. Ма ако искаш сило, айде, защото вече малко се поизморих. Аз мисля нещо в такова керамидено, или как се казва? казва? Аз искаш керамиден. Браун оттенък, такъв да има. Не искам керамидено. Не. Какво да направя? Нали ти си спиш в тази спалня? Добре, тогава ще бъде сиво с розово. Гати. Това да. Ще вземем бял, той се държа всичките цветове. Предложи ми някакъв друг цвят. Аз ти изброих всички цветове, какъв друг цвят? Да си направим тогава стаята в цветовете на дъгата. Гати. Не, само да не са два цвята. Само това те помолих. Единствено, това ми е желанието. Добре, идеята ми беше да има... Добре, нека да са два цвята, е хубаво. Чакай Искаш сега. зелено и червено, това ли искаш? Не, искам Добре, картина на Рембрандт, искам. Гати. Давай. Няма да взимаме цвят, трябва да вземем лампи за стаята. Ясно ли ти е? Никакъв цвят няма да взимаш, докато не сложим лампиона. За какво ме докара тук, ма? Искам да избереш цвят и да се махам, разбира ли? Няма сега да изберат цвят. Ясно ли ти е? Гати. Изобщо не мога да те разбера. Ти дали си изобщо наясно с цветовете? Айде, избери цвят. Аз как 5 пъти червено искам, синьо искам да взема. Ти даже не знаеш какво искаш. Червено, синьо. Няма синьо. Не, няма да вземем синьо. Няма да бъде синьо. Няма. Айде да видим как ще вземем синьо. Айде. Добре, няма да бъде синьо. Ясно ли ти? Айде, избери един цвят. Как че искам синьо? Какво искаш повече? Какво синьо искаш? Айде стига вече. Имаш селски вкус. Селендурски, нека да не отиш на село. Селендурски. Айде избери цвят най-накрая. Аз избирам, на тебе все не ти харесва. Аз какво да направя? Вече 5 СМС пращам на синя зона. Знаеш докъде ми дойде? Да не си оставил в синята зона, аз какво да направя? Цигари ми свършиха 2 кутии. Ходи си купи цигари, аз избирам. Почна ми фуфлил тук, защото ме ще удариш. Ще ми удариш шамар ли, така ли? Ще ударя, големият ръка. Какво да не викаме? Нека да видиш жената къв си, бе, аре. Нали? Ще те ударя, ти казвам, не няма удари, айде удари ме, защото си големият ръка. Да, айде удари ме, няма проблем. Добър ден. Искам 2 кофе и бяла боя.